Здравейте, приятели! Аз съм Диляна и правя днес видеото за шестицата. Т.е. това са всички, които са родени на 6 или на 24 или имат в своята дата, година и месец на раждане шестица. Но най-вече сега коментираме шестиците, които са родени, т.е. датата на раждане или сфера личност. Какви са шестиците и за какво са тук? Всъщност шестиците, това е число, което е създадено тук, за да има мир, любов и безусловна любов, красота и естетика. Всичко, което е свързано с красотата, с социалните контакти, бързото и лесно социализиране, с вечната и безусловна истинска любов е в шестиците, т.е. това е тяхната задача като личност, като висш аз. Да ви помоля да се абонирате, ако желаете да получавате по-дълги видеа на моя YouTube канал, да натиснете бутон Subscribe и така ще получавате много по-дълги и съдържателни видеа, както и лайфове. Можете също така, тъй като аз съм кармичен нумеролог и изготвям анализи и консултации, лични консултации с клиенти, както провеждам и обучения. За всичко това можете да се свържете с мен тук в YouTube, в Viber, Telegram, Instagram или Facebook Messenger, така че ще ви очаквам. Скоро ми предстои да отворя канал и TikTok за така по-голям интерес към нумерологията, и да достигнем до повече хора. Сега това, което е за шестиците интересно, е, че те са създадени тук за артистичност, за естетика, за красота. Например, дете, което е шестица, не може да облече каквото и да е, т.е. то си подбира дрехите и си има негов си стил още от малко. Положителна черта на шестиците са, че те изпитват любов към всичко, потребност да обичат всичко, с което се занимават, изграждат хармония. Те са широка и безкористна чиста душа. Склонни са към служене към другите, също така имат висока емоционална интелигентност, артистични и харизматични, желаят да вдъхновяват другите. Техният дом е уютен, подреден, т.е. и естетически подбран. Но като негативно проявление при тях това, което може да се забележи, е идеализация и нереалистични очаквания или склонност да гледат на света през розови очила, да не виждат реалността. Също така те понякога могат да изпаднат в зависими отношения, партньорски отношения и е необходимо тук да преработят всъщност своята самостоятелност. Отделно те много се поддават и на чуждото мнение. Опитват се да се харесат на всички, пренебрегвайки собствените си желания и нужди.